Мартинов. Марто, здрасти. Здрасти. Не извинявай, че не ти се обадих. Не. Аз малко бързам, само че... Нямаше къде да отида и... Имаш ли уиски? Случило ли се нещо? Крис, случва ли ти се някой, който... Какво правиш, когато най-близкият ти човек те предаде? Марто, какво е станало? Не разбрах, имаш ли уиски? Ева ми изневерява. Видях. Сигурен ли си в това, което казваш? Видях я, Крис. Още не мога да си го изтрия от... Не знаеш, че аз никога не съм ме харесвал. Не знам какво точно е станало, но според мен... Беше... с баща ми. Кое беше толкова спешно? Сядай. Юри, айде да го отложим, защото има малко семейни проблеми. Казах, сядай. Така. Да предположим, че аз също имам семейни проблеми. Нещо не те разбирам, извиняй. Ами нали знаеш, когато започна да работя с някого, ние ставаме фамилия. Едно цяло. И никак не обичам, когато някой иска да напусне семейството. Сърцето ме боли, разбираш ли ме? А Юри не обича да го боли нищо. Кой какво напуска семейство? Баща ти, Борис. А сега ме принуждава да ти го кажа аз. Кое? Ти откъде мислиш, че той намира пари да си финансира кандидат в кметската кампания? А? В смисъл? Баща ти ми дължи много пари. Но аз съм великодушен, нали? Ме знаеш. Баща ми ти дължи на тебе. Ти откъде мислиш, че намери пари да спаси Кейпи от фалит преди няколко месеца? Всички ми дължите много пари. Аз не разбирам, Юри. Аз абсолютно нищо не разбирам. Много е просто. Аз не му искам парите. Имах нужда от услуга и той обеща да я направи. И това какво общо има с кметските избори? Трябваше ми кмет. Добър, послушен кмет. А аз финансирах цялата кампания. Аз не знам защо ти ми го казваш, защо той не ми го е казал. Не знам. Може би не е искал да покаже истинското лице на честният бизнесмен. Чакай, не съм казал да тръгваш. Добре, каза ми какъв е баща ми и какво повече искаш? Баща ти е, който аз искам. И аз се не съм. Явно. Ти го познаваш най-добре. Намери начин. Не, Юри. Аз вече не го познавам. Държи се по същия начин. Говори по същия начин. Облича се по същия начин, но аз този човек вече не го познавам. Искаш ли пура? Искам да се махна, не мога да слушам повече. И аз седни. Ти какво си мислиш? Че съм те извикал тук, за да те разправям клюки, да те дондуркам, докато ти мине това за баща ти. Така ли? Юри, кажи ми направо, какво искаш от мен? Никой не напуска Юри. Ти го знаеш най-добре. А баща ти иска да се откаже от изборите. Няма да мога да го спра, ако това искаш. Братине, вие ми дължите много пари. А аз се набутах още повече с кампанията. Ти село имаш ли?
Ходил ли си като малък на село? Виждал ли си как се коли прасе? Има много кръв. И много квичи. Не мисля, че искаш да виждаш как ви започвам. Един по един. Женати. Жалко за това красиво лице. Съветвам те да накараш баща си да размисли и да продължи.